аз съм Кони от Минерална козметика и днес ще ви покажа как сами да си нанесете минерален фондьотен. Започваме първо с нанасянето на хидратиращ крем. След това изчакваме да попие малко и започваме с нанасянето на фондьотена, който се нанася с такава кръгла четка, която се нарича кабуки. Използваме два цвята за по-естествен вид. Почваме от частта под очите и нанасяме с кръгови движения. Приключихме с светлия, сега останалата част я допълваме с по-тъмния фондьотен. И така вече имаме един блестящ вид на кожата.